Здравейте, хоракови! Здравейте, хора, аз съм Данчо и така, искам нещо ви кажа. Некога случвало ли ви се докато стоите вкъщи и, например, да ви направи нещо търчаще, някаква страшна история сено и да стане страшно. Или като идете в училището, некога само тъпашат децата и някои си викат: не, Данчо, това не съществува, на мен това ми се случило. След това се връщам и сено, че има духове. Или като върва вечерта и усещам, че сено има нещо зад мене, хора. Че върви нещо зад мене, така, духове се оглеждам, се винаги си взимам прашката с мене, но сега ще покажа, което тук. Ако не. Не, хора. И... добре, както и да е, и с нея се предпазвам, докато върва на някъде и така нататък. Ако ви се случило това, дайте един палец нагоре и да видим колко лайка ще можем да ударим. Абонирайте се за канала ми, ще има след това много видеа. Ще качвам почти всеки ден, ще старя. Кога съм на училище, ще мога много малко клипчета да качвам. И така, чао, завършва клипа.